Хора, аз съм Надал и както ще си играем GTA 5 Online с мен Саймо Кирковски, Хихи Смеха, Кърфикс и Готи Голд. И ти почва... И Хейст е цензурирам. Не, какво цензурирам Хейст, бе? А се тъп. Как съм се направил просто... Просто за... Не имаш някаква цензура. Просто за фон... Ааа, гати косата. Да, нали, но е? Да. Серия са колк! Сега гледай, о, това съм го играл, това дето ти имаш на един кораб! Тревър! Да, да, това е много готово. Тревър! Аз тук ще го скипна. Не, не го скипвай! Добре. Това тук е много готин сетъп. Джефа? Джефа е... Джефа е... Вижте, и Джефа и Рон са тук. И сега гледаме оплашено. Чакайте. Как се търпаме от Тревор? Да, нали? Компориш! Виж аз как пъш на гледам. Сега ще направим това. Сега ще направим... Виж аз как пъш на гледам. Кто глежда? Не поглежда някакво. Вижте го как гадно изглежда. Вижте го как странно изглежда. We're locavores. Сега ще направим серия са колк, защото това е много готин сетъп. Плазам тия сладките. Не, аз съм този хеликоптера. Плазам най-якото. Плазам е тия сладко. Изберете лодка или хеликоптер. Лодка. Лодка. Е, трима човека лодка. Лодка. Ай, къв е тоя потник? Оле хора, то няма никакъв значение. Просто с една лодка тиш до кораба, другото е с кораб. Айде, Боби, ти влезни в кораба, аз ще карам... Не, с корабът хеликоптер! Аз искам да съм стелт на кораба, това шайцки. Не бих, че там са бият. Али, тоя Хейст е много як! Какви неща се да пи маски, а Хейст? Хора, без това, може ли да направим ето това с където... с покулка принасяме наркотици? Е, това не е толкова забавно. Принасяме наркотици в такива... в чували! А по-забавно е първото. Добре. Ама той е полудя. Ей, на тоя Хейст Тревор плаче. Така ли? Ага. What the fuck? Накрая, като минеш Хейста и Тревор си тряска главата в едно дърво и плаче. А тякото. Ага. Защото му се е чупило една статуя и къде това ще има на птица. Айдам! Една играчка статуя. Ага. На един капитан, на един капитан. Аааа! Не, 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 аз са така. Аз и Боби сме в хеликоптера. Окей. Добре. Боби, то няма значение, то просто за... когато отиваме до там. Когато отиваме до там и просто един е с хеликоптер, другия с лодка отива. Айде! Павка отива и в другия. Аз съм Балас. Аз съм така. Павка отива и в другия отбор. Вижте момент! Павка отива и в другия отбор. Добре. Емо, виж момент! Ей, промени ми скина сега. Аз съм и такъв. Вижте момент. Я се направи кът мене. Павка. Чакай. Виж ме. Егат. Боби, да бе. Да, е така съм аз. Е, имитатори! Имитатори! Боби, айде! Не, виж, аз съм не така, аз не съм имитатор. Ама бил, аз като ще го направих със... Еми, не искаме такива маски, стига два имитатори. Да, имитатори! Е, баци, човек, вие сте много! Как може някой да има нещо след вас и да му викате имитатори? Той това няма да смисъл. Имитатори! Хора, вие може да се направите е такава маска и вкъщи. Качи съм имитатори! Аз съм софте, моето те два. Оле, всъщност не искам в найма. Оле, той е много близко това, бе! На нас ни е 2 км. На нас е една мил. Да, и на вас е на 2 км. А моето е в мили, много странно. И моето е само в мили. На има в километри и на мен ми е в километри. Да. Е много тъпо да ти в километри. Хора, чакай ти, мабо! Хора, чакай ти в километри, защото в България, да, да. Защото България са километри. Да. В Европа, цялата Европа са километри. Да, именно. Ние сме европейци. Да, бе, ние сме американци, какво знаеш. Да, бе, да.
Човек, за всички България е в Америка. Преди да имаш, преди да имаш GTA 5, викаш да са по-яки километрите. Всеки вика яко на това, което има, вика яко. Но това е хубаво. Защото ако не си харесваш нещата, които имаш... Значи си някакъв педал. Ако не си харесваш... Ти спряли клипа, докато стигнем до... Човек, това са 2 километра, не съм спирал нищо, пък ние стигнахме. Да, бе. Напротив, си стигнахме, имаме 600 метра. Пляс, пляс, педалите! Пляс, пляс, педалите! Водно колело! А, това е място, откъде взимаме всички самолети и хеликоптери. Хора, искам аз да карам колата. Тоест... Лодката. Лодката. Боби, кой ще кара? Айде аз. Аз. Аз ще карам, аз. Аз. Добре, ти карай, ама аз ще пея песничко. Добре. А, джи! Боби, далече ли е това? Далече. Далече ли е? Оле, виж друг хеликоптер някакъв. На други хора, които играят този сетъп. Ейо! Какво викам дали е далече? Ей, е тука. Оле, също е много гадно само кацането. Хора, ние сме зад вас. То ние трябва да стигнем първи. Аз ви виждам. Аз пляс педалите. Аре, ело! Чакай малко. Ако съм наистина, ще ми се завие свят. I believe I can be. Това е на мисията с яхтата. Знам, аз за това, и каза, че искам тая, защото е яка. Не видя ли снимката на яхта? Да, видя. Я, човек! What the fuck, емо? Добре, аз ще пе песен. Човек, просто падай! Хора, аз ще пе песен. Опа, майде, пляс, пляс, педалите. Пляс, пляс, педалите. Водно колело. Човек, стига. Пляс, пляс, педалите. Ще пе, докато стигнем. Пляс, пляс, педалите. Емо! Лодки, по-бързо карай. Това е лодката, която... която взимаме Трейси. Трейси, ама тая много били прави нашата дъщеря. Аз ще ви казвам във фитнеса. Тая дъщеря много били прави, да ви знаю. Нали? То с чужи хора, то с... То това, каква е тази жена? А това си, бе. Аз викам Акафтой. Аз здрасти, бе. Да. А, здравейте, Крю! Hey everybody, what are you doing? Айде, тук е така на стълби. Really? Really, nigga? Really, nigga? Моля, стига. Оле! Добре. Е много гадно. А, тук има кулк. Добре, взех кулк. Чакай, бе, и там има кулк. Ние трябва да гледаме кулк. Хора, вие печелите от лотарията. Боби, ако си чилиш... Там има! Аз взех 2 колка. Аз взех 5 колка. Да, бе. То беше 2 от 9 часа събран. Оле, много е лабиринтното. Аз се качих горе. Ми хора, то не трябваше оттам. Моля, мали, откъде? О, то има хеликоптери! Мали, ще умра! Умирам. Оле, Емчо, но си слаб. Човек, има хеликоптери! Аз се крива водата. Не, убиват ме. Е, жал. Мря. О, оле. Сам знаем, че мога да си каза. Слабак! Ти си слабак. Човек, аз с тези хеликоптери нямах време да ги стрелям. Трябваше да скацнеш на това H, дед пишеш. Така най-яко, така най-правилно. Ти, да, бе, кой ме интересува къде ще кацна? Да, че си хоп, кари не съм. Ами просто не кацайте, просто с това. Ами да, стигаме до жълтото и просто се махаме. Просто скачайте с парашута. Ма не трябва там да ходим, трябва от другаде. Сега откъде ще ни пусне? Газ, газ, педалите. Сега откъде ли ще ни пусне? А, добре, оттам. Да, ето. Ще карам с хеликоптера. Сега, решам ще момент. Кой ще кара? Дали мъжът лотарията за 2015-та? Емил Кирковски! Пам-парарабарабарабар. Или дали човек да. С... Аз първи! Гати, лъжи, левата игра! Играта ма мрази!
Аре, бързо качвай се! Няма, след така ще спя, виж. Ама, пише ми wait for team to the boat! А така. Аре, Боби, давай. Падам! Оле, какво правиш? Чакай, аз съм пенсионерка. Не, колко бързо се предвижда. Знам. Хора съм пенсионерка под прикритие. Оле, какво правиш? Оле, Боби, ей, лодката. Дай му стига. Оби, Боби, да, браво на теб. Айде, давай, така, дай. Чекай, направо скачай в кораба. Ма ни трябва... Що пачка да ме стрелят? Добре. Боби, дай надолу нас, аз ще скачам. О, хора, това е като под прикритие. Няма да ти стреляш, не. Хора, това е като под прикритие. Боби, давай надолу, де. Под прикритие, беге. Оле, брак. Нали сте го гледали под прикритие? Ага, това е под прикритие, беге. А, Боби, що не стреляш? Бе, Боби, аз чакам Боби да кацне. Оле, ме, тогава стреляй. Да, Боби, ти къде кацна? Те ще ни убият. Да, аз се ударих... Да, аз ударих перката. Енда! Боби, оле, ето много си слаб! Абе, човек, как съм слаб, бе? Боби, къде кацна тука? Ти бе, Боби, за какво не въобще кацна тука? Ти слаб е яко. Не можеш ли да си малко по-близо до водата? Ето ли кое е най-странното? Аз да падна във водата. Чем, че слаб? Добре, като е яко, кацни на това, човек. Кацни на място, къде трябва да се каца, на Ейча. Искам да ви кажа, че минахме толкова път на моя сетъп. Добре, хора, и сега ще се върнем. Работи, които ни показва на мапа. Ами... Това е колка, това са нещата, които трябва да вземем. Наркотиците? Да. Хора, дайте първо да вземем да убием тези хеликоптери. Чакай, дай се приготвям Homing Launcher, съм да ги видя. Силна воля и Butter Kill. Те хеликоптери. Ей, женички! Ей, женички! Мале! Папа! А, тези хеликоптери! Евчо, пусти клипа! Пусна съм по. Ей, бърво, бе! Бати тъпто! Оле! Ма, Боби, аз ти казах, че тези хеликоптери са опасни, трябва да се пазим. Защо умирате? Човек, че дори не се при хеликоптерите! Вие сте някъде там, само ние с Боби се пазим да убим хеликоптерите. На вас ви най-лесно. Ето сте много те слаби. Аха, пукнати лъканки. От него, от пингвините на отмагата каскар. Ей, сега ще дойде. Ей, идват хеликоптери. Я, дайте да ни замерят с пукнати лъканки. Дайте да сме долу. Първо да сме идея. Айде внимателно. Да, ама. Дайте след това да убием хеликоптери. Първо да убием гардовете. Да. Не, добре. Един хеликоптер е убит. А, браво. Един гард е убит. Да, един гард е един хеликоптер. Новия сериал. Един гард, един хеликоптер. Всяка сериала. А, някакъв ми вика, goddammit. Аз тук събирам кокато. Yes, Пенчо Лудия. Аз съм над яхтата. Някакъв ми хатемец. Добре, вече няма... Тук забрах тази кока. Добре, най-опасното вече го няма хеликоптерите. Ах, тази моя кока. Благодарение на Боби Томара. Да, браво. Ах, тази моя кока. Ах, тази моя кока. Ах, тази моя кока. Е направо като вока. Та служа, та скока. Един кок е зет. Ами не, вече са 4. Аз взех те отдолу. Е, да, от мен. What the fuck, човек, стресна ма из... Е, гача. Стави ма кока така. Ей, кога съм на много малко пръв и ще умра. Що ти искам? Нарочно ще умра. Не умирай. Е, да видим, че кой е гадно. Е, човек, аз не го брех нарочно, ама сега така можем да го минем и ти да умреш. Ами това ще е яко. Да, бе.
Щото аз лично не ще умра, оле, да се паза. Майко, на една плюнка съм. Ти викаш се една шараждаш. А, как се отива горе? Say goodbye. Пам, пам, пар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 arar Тук пише някакво хо. А, добре, аз съм на последния етаж. А, не, това е... съм на последния етаж. Окей, PSF6. Тоест на най-горния искам да кажа. Окей, PSF6. А, не... Оле, аз ще карам подводницата. Не съм на най-горния, има още един най-горен. Аз има още един етаж. Окей, добре, останаха още две коки. Те са на най-горния етаж. Аз ех една. Една кока. А, вече аз се взимам. Аз се взимам. Оле, тъпана! Аз щях да получа много повече пари. Жаден за пари. Айде да скачаме в джетовете. Аз ги убивам те. Яй, чакайте, мо! Аз съм не добре ориентирам. Арми! О, хеликоптер! А, първо лоз да копи. Добре, хора, вие загубвайте полицията, ние ще бягаме. Добре. Ние ще загубваме. Е, да, смисъл, като говоря, бягаме. А, Боби, Боби, може да стреш хеликоптера. Значи за нас паз... За нас пръсната работа. Така ли, значи за нас пръсната работа? Що за вас да им ръсната? То ние ви вършат на едно и също. Аре, отивай бързо на дълбоко в морето, без да се замислиш. Аре, аз идвам с вас. Къде отиваме? Оле, полиция! Батях ту! Оле! Майко, ще му види полицията! Няма да видя. Зато ми казвам, че някой от полицията... Бобабичко, карай! Мале! Аз карам много бързо. Оле, Емо е на друга лодка! И как скачам? Емо! Да? Лодка пред нас, лодка. Да, аз съм на друго, защото ма предадохте. Вие не ме изчакахте. Аз загубих полицата. Аз още ни още не. А Ема, ти губиш ли я? Да, горе долу. Аз също не. Ай, ние изгубих. Аз не. Добре, ма ти губих. Изчакайте, ма. Загубих и аз полица. Ти бе в Warehouse. Оби, за кого отбелязва? Защото той е върнала. Защото трябва да го отбележа. А, да, той е, да. Отбележете си, Уер! Ама няма човек, Боби, нали знаеш, че като излезнем, ще ни се покаже жълтия път. Няма смисъл, всъщност. Оле, да, всъщност. А, да! Няма смисъл да го отбележиш. Ма дай да изчакаме Емо там, докато дойде. А, може да минем през канала, бе. Ма, аз не... Не! Аз не минах през канала. През канал не по хубе. Ние ще минем през канал да сме по-близо. И не. Аз няма да минава. Емо, ти си само с една лодка. В този канал се кара много трудно. Ами да, аз така. Емо, забрай да пуснеш клипо. Пусна те. На това ще да забравя. Кво? Ако обиях да върваш, ще е много тъпо. Да, не съм. Боби, айде, тук е нашата спира. Някакво очаква началото на клипа, разбрай. Да, човек, някакъв къде не приехме. Цял когато е минал, се да, човек, тъпа разбираш. Егати здравото въже, качих се на него и то дори не се мръдна. Аз минавам през каналите. Аз ще тя вкъм. Ба-ба-ба-ба-ба-ба! Ние с Боби чакаме кола да дойде. Ти кола си чакаш, ще пари. А Боби някаква идва, иди. Носко! Емо, къде си? Има. 2 километра. Това ти яката кола. Много е яката, а мен много макив. Наистина е. Да, колкото не е бавно. А, чакай, Емо и до нас, Емо и до нас. Изчакайте мал. Да, чакаме те. Аз съм с една бавничка къща, ама съм азки близко до Ерка. Къща. Добре, папка ти трябва да ни изчакаш, докато дойде. Опа. Айде, Емо, идвай. Ние сме на 3 км. Почти. Няма място за мен. Да. Да. Оле, аз съм много близко, аз съм да няколко метра. А, някой е кола да дойде. А, да, браво, Боби! Браво, Боби!
Какво? Като стреляш, човек, и браво! О, браво, много сме добри. Бабка подгони полиция. Да. И Боби защо стреля? Да, я се... Какво и на моя хей стреляше и фелнахме. Да. Няма смисъл да се стреля. Има яко. Винаги може да... Такова. Чакай, Боби, отбележи павката да хода към него. Аз съм вече в The Warehouse, къде ще ме отбележиш? А, да, добре. Айде, избягахме. Избягахме, сега ни отиваме. Сега па ще стрелям падането. Не, Боби. 2 км. Или по него, ако ще стреляш, го отбележи, да може да отиде. Ма не, по-добре не стреля. О, тази трябва да се качи. Оле, тази я. Майко, това е под някакъв мост. Айде, готов съм. Емо. То трябва и ние. Аз да се качам човек в тако. Чакай сега, ако ни подгони полицията, направи хой бой. Защото ако тази се обадиш едно от тъп. О, ама виж човек в тази кола колко е по-бързо, с една кола толкова се дразних. Мхм, аз много мраза падна. И ти викаш, че била яка. Яка е? Е, не бе, не, она е другата, дед беше бавната. Да, да е повита яка. Е, да, е, всъщност не знам. Мен много не ме, мен не ме кифи. Емо, бягай! Ние почти стигнахме. Ти тъп ли си? Не. Не ме прилича на не. Не, стига! Не се обиждайте. Аз гръмнах няколко коли. Павка, сега да подгони полиция. Ще е много тъпа. Добре, няма да те подгони, защото ние стигнах. Здрасте! Добре дошли! Добре дошли, нека се запознаем, аз съм Емо. Мерме се тупа. Здравей! Ето го, Ронц! Ага. Виж, оле, като се седих, кръв съм му останал. Наркотици. Все пак да ще правим се тъп. Just leave it there. Now, if you're asked, under interrogation, I wasn't here. Unless it's Trevor who's interrogating, in which case I was very much here. Я ще развалиш дрогата! Не прави така! Не пускай така, ще развалиш дрогата, но се трудихме за тая дрога. Може да спука някой. Да, някой пакет с дрога може да спука наистина. Платинум, брат! Платинум! Голд! О, 52-ри ранг! Май! Аз съм почти 29. Аз съм... И така, хора, това, защото за клипа ви хареса, може да го лайкнете, да кажете нещо в коментарите и ако искате... И се абонирайте! Чакайте! Оле, моля ги! И ако искате да виждате кога качвам клипове... И се абонирайте! Да се абонирате. Аз бях Емо Надал, тук с мен бяха Готи Готи. И тук беше Shadow Hex. This summer gonna... И смеха Керфик, Готи Гот и Емо Кирковски. Чао!